приятели! Аз съм Желю и това е моят канал. Забавно, любопитно и интересно. Благодаря на всички, които се абонират за канала ми, всички, които използват афилиейт линка в описанието на клипа и всички, които ме подкрепят. И да видим днескашния обект на нашето разопаковане. Какво имаме тук? Така нареченият гимбъл. Стабилизатор за телефон. Smart X2. И сега ще го отворим. Марката е Аошан или нещо подобно. Идея си нямам как се произнася това. Аошан. Вероятно е Аошан. И да видим какво има в нашата кутия. Отваряме. Много красива кутия, между другото. Инструкции на няколко езика. Предполагам, че български няма. Самият гимбъл. Треногата към него. USB кабел. И това е. Друго няма. Първи стъпки с нашия гимбъл. Изваждаме го от кутията. Загвиваме триъгълногата, закрепяме я стабилно и с две ръце го отваряме. Трябва да вземе ето това положение под формата на цифрата 7. След което най-важното е да поставим правилно телефона. Трябва да е абсолютно точно балансиран. Това е стойката за телефона. Ето, тя може да се отваря и да се мести. И след като поставим телефона, трябва да го балансираме. Балансът е изключително важен. Виждате, може да се движи нагоре и надолу. Важно е телефона да е правилно балансиран. Понеже в противен случай ще играе както си иска. Когато изберете стабилизатор за вашия телефон, теглото на телефона да е съобразено с това, което може да издържа стабилизатора. Вече може да пуснем и нашият гимбъл. Натискаме за 3 секунди и задържаме копчето да старта. И той тръгва. Ако не е правилно балансиран, почва да играе наляво надясно. Характерно на този модел е селфи стик. 20 см. След като го балансираме и пуснем, нашия стабилизатор трябва да се свърши с бутута на телефона, което е изключително лесно. От бутут на телефона избираме свързване с Smart X2 и след което трябва да натиснем бутона, който е на гимбъла за старт, за запис. Натискаме, задържаме и ще светне иконата за Bluetooth връзка. Първата икона е за батерията. С това нашият гимбъл е почти готов за работа. Следващото, което е, трябва да инсталираме приложението Aoshan, или както там се нарича на китайски, което служи за основно управление на гимбъла. Без него няма да работят функциите за изкуствен интелект и доста други проследяване на лица и така нататък. Така че е добре да си го инсталираме и след като го пуснем, това е нашето приложение. Има кратко описание и опътване как се за работа с различните видове гимбали. И кратки видеоклипове за демонстрация. Добре е да се разгледат. Това е основното, това ни е албума с снимките. За приложението трябва да дадем определени разрешения за работа с файлови и така нататък. Съпорта, камерата. Когато пушим приложението, вече може да го използваме, че гимбъл може да го използваме пълноценно с различните му функции. Основно бутоните за управление.
Бутона за старт. Почва запис. Спира. Видео, запис, снимки. Ето може да направим и снимка. Натискам бутона. И готово. Управление с жестови. Различни режими, таймлапс, видео, фото, панорама и темплейти. Както казваме, бутона за старт за запис. Прави снимка, видео или клип. 2 пъти натиснато. Завърта телефона, променя положението на камерата в хоризонтално или вертикално положение. Натискане и задържане, минавате в AI режим, при който се следва лице. И телефона следи вашите движения. Може да му... Ето, гимбъла проследява вашето движение. При 3 бързо натискания на бутона, камерата сменя предна задна камера на телефона. Важно да се бързи, защото някакъв се чуди какво да прави. Мод бутон. Определя режима на работа. F режим, POV режим, при еднократно натискане. Двойно натискане връща телефона в стандартна позиция. Трикратно натискане, драматичен режим. Драматичен режим. Както виждате, завърта телефона. Стандартният режим F режим. Ето. При него камерата следва вашето движение, но без да променя ъгъла на телефона. Телефона се остава хоризонтален. Когато искаме да следва, преминаваме на POV. И тогава вече телефона, камерата следва нашите движения по ъгъла. Същия като F режима, но следва и движенията на ъгъла. Ето. F режим. POV режим. POV. Допълнителен режим S режим, който се активира с задържане на копчето на режима. Той е по-бърз от стандартният F режим, с повече мощност на моторите. Потенциометъра, който контролира зума и фокуса. С еднократно натискане се приключва между зум и фокус. И вече с този потенциометър може да настройваме фокуса. Ето. Или зума. Двойното му натискане води до снимане на 208 градусова панорамна снимка. Автоматично 208 градусова панорама, както се вижда от индикатора. Джойстик. С джойстика се управлява движението на телефона. Нагоре, надолу, наляво, надясно. Управление с жестови. Преключване на видео и фотомод. Видео и снимки с имрук. Спиране на управлението с жестови. Пускане на управлението с жестови.
старт на записа, при старт оброение за 3 секунди, спиране на записа. Вертикално, хоризонтално. Прокручване на вертикално и хоризонтално. Окей. Проследяване на лице. Свършили сме снимки за деня, как да приберем нашия стабилизатор, гимбал. Първо изключваме гимбала. След което сваляме телефона. Завъртаме горната ос до положението, на която може би има един маркер тук, до който трябва да опре. След това завъртаме този елемент, така че зъба, който е, да сочи към гимбала. Той ще влезе в ето този отвор. И с две ръце затваряме. Так. Ето нашият гимбал е готов за транспортиране. Това беше днешното видео за този китайски гимбал. Не е DJI, но бърша работа, аз съм доволен. Освен това цената, която го взе, беше направо близка до подарък. Времето ще покаже дали ще издържи и колко време ще им служи вярно. Въпреки че от нисък клас, мисля, че е едно добро начало за всеки бъдещ блогър. Бюджетен, с доста добри функции и доста добро представяне. Благодаря ви за отделеното време, хубав и успешен ден. Ако някой от вас има опит с този модел или с подобен стабилизатор за телефон гимбал, моля посочете в коментарите. Се радвам на обратна връзка.